Кажи ми, как започна с професията зъболекар? Това някаква твоя детска мечта ли беше или нещо, което инцидентно си решила в годините на обучение? Добре, и после, след като те приеха, всъщност как започва едно обучение по стоматология? Реално най-вероятно учите основни неща, не започвате директно с... Там има ли болка? Понеже аз преди време идвах на избелване при теб и реално нямаше болка. Болката беше еднократна, но беше много силна. В смисъл, не беше по време на процедурата, но беше като... все едно рязко, като прерязване, но еднократно. И всъщност това беше последната ми процедура. Ние направихме, мисля, че 2 или 3. И реално ме заболя малко преди да... Лампа имаше включена, ако не се лъжа. И ние тогава го спряхме реално, нали, защото ме заболя, но то спря много бързо. Всъщност това се получава от чувствителността на зъбите, на самия пациент и сега ми се ще да ми разкажеш, да ми кажеш, понеже всички, нали, сме имали или имаме така някакви проблеми с зъбите. Каква е правилната грижа за зъбите? В смисъл нещо, което всеки, нали, е редно вкъщи да прави, за да ги поддържа правилно. Здравейте! Добре дошли в подкаста на Маникюр. Мястото, където съчетаваме красиви ръце с вдъхновяващи разговори. Днес при мен е доктор Ценка Доганова, която е зъболекар. И след малко ще разкажем повече за нейната работа. А сега междувременно искам да кажа, че премахнахме стария материал от нейните ръце. Има няколко щупени нокътчета, които ще поправим. Ще започна с оформянето на тези, които ще останат така. И така. Здрасти, първо. Здрасти, Цени. Кажи ми, как започна с професията зъболекар? Това някаква твоя детска мечта ли беше или нещо, което инцидентно си решила в годините на обучение? Не ми е било детска мечта. По-скоро учихме на гимназия, която беше близо до Медицинския университет. И минавах всеки ден покрай него и ми беше много интересно какво се случва там, така че към 12 клас вече бях решила, че искам да уча там. Без значение какво или... Първоначално мислех да уча фармация, после медицина и най-накрая се ориентирах към стоматология и това беше последния избор, като кандидатствах. Така че всъщност минах през колебания и през трите, но накрая се насочих към това. Ние се познаваме от дълги години, израснали сме заедно и исках това нещо, което искам да кажа, защото знам, че ти няма да го кажеш, защото ще скромничиш, но ти имаше, в смисъл, в годините, в които, нали, детските години на училище, имаше много така сериозен успех, висок успех. И не го казвам, нали, защото сме приятелки от години, защото съм видяла, че наистина без усилия някак си ти успяваше да си постигнеш успеха в училище. Може би, нали, така ми се вижда отстрани, но не си била от децата, които, нали, на всяка цена трябва да имат шестица или, нали, висока оценка. Просто ти се случваха нещата... без две думи, умна си. И затова те питам дали е било, ние говорили сме си в годините назад, затова те питам дали е било детска мечта, понеже повечето деца някакси в тия ранните години нямат изявени мечти, които да са зъболекари. Да, може би има някои, нали, които изявяват желание, но в годините, в тинейджърството особено, нещата се малко поразмиват и започват други влечения, да, и амбиции и така. Но идеята ми беше, че тогава, преди много години, да не казваме колко, преди много години, когато ти кандидатства, аз го помня,
че въпреки високият ти успех, който винаги си имала, да не кажа, че най-вероятно, да не излъжа, но само шестици. Да, винаги си имала само шестици, отлични оценки. Имаше един момент на изпитите в медицинска академия, в който ти реално не успя да влезеш първата година, след като кандидатствах първата година. Да, и искам да ми кажеш каква е причината, да обсъдим реално дали са занижени критериите на сега. Не знам за критериите сега. Тогава причината беше, че при момичетата се изискваше много висок успех. Да. Почти даже 5,50 мисля, че нямаше да е достатъчно и на изпитите, за да ме приемат. Да. Така че имах още една година, в която се амбицирах и се подготвих по-добре. Всъщност ти беше карала само на един изпит. Малко по-ниска оценка от пълна шестица. Да. Не беше нещо, което, нали... Да, но трябваше да е почти 6 за момичетата. При момчетата не беше така. Те кандидатстват и ги приемат с по-нисък бал и по-ниски оценки. Може би, нали, това е любопитно да кажем, че в този момент ти не се отказа. Не се отказах, да. Реши, че всъщност те ти бяха предложили, доколкото помня, да запишеш първата година за медицинска сестра ли беше? Нещо имаше такова. Не. Или просто да запишеш нещо, но ти се отказа, за да може да запишеш специалността, реално, която наистина искаш да учиш и да работиш в последствие. И реално една година ти започна работа на друго място. На бензиностанция, видях колко е хубаво. И след това реших, че със сигурност ще трябва да уча. Да. Така че не е бил лесен пътя, нали, до мечтата ти да станеш стоматолог. И реално втората година вече те приеха специалността, която... Да. Не съм имала колебания да кандидатствам нещо друго. Като го бях решила, това беше моя избор и не съм се колебала да кандидатствам в друг университет, на друго място. Да се откажеш. Да. Добре, и после, след като те приеха, всъщност как започва едно обучение по стоматология? Реално най-вероятно учите основни неща, не започвате директно с... Учим основни неща, като биология, химия, анатомия, която е доста тежка като специалност. Учи се и продължително време, 2 години и половина, мисля, че беше. И след това постепенно се работи с пациенти в по-големите курсове. Всъщност вече в 4, 5 и 6 работим и с пациенти под надзора на асистентите. Да. Всъщност вие в началото, доколкото помня, имахте моменти, в които се обучавахте в моргата. Да, така ли беше? Да, в анатомията. И това не беше ли притеснително? Имаше ли така колеги или ти, които се притеснявахте от този факт, че сте в... Не бих казала, че е много приятно, но го приемаш и така трябва да се случи. Виждаш нещата, каквито са там. Не е много приятно, но в крайна сметка трябва да се премине и през това. Това е част от обучението. Да. А всъщност колко време бяхте, на смисъл обучението в такава среда, колко време беше? Първата година? Мисля, че беше 2 години. Мисля, че беше 2 години. После имахме известно време и съдебна медицина, където там вече са по случаите, които са и криминални и се разследват. Така че катастрофи, убийства. Там прекарахме малко време, слава Богу. Да. Добре, а междувременно ми кажи, имаше ли момент, в който си се съмнявала в избора? Било ли ти е трудно в годините на обучение и нали да си кажеш, аз изобщо не трябваше да се захващам? Било ми е трудно, но никога не съм си мислила, че ще се отказвам. В никакъв случай. Ето нещо, което младите трябва
Трябва да са постоянни. Да, постоянството е... В крайна сметка на никой професията му не е лесна. Ако иска да постигне нещо, не е лесно. Да. Не е имал момент, в който си казала, Не. давай да се отказвам и да си почвам някъде Положила работа. съм много усилия и съм го чакала нали, да ми се случи това нещо, така че няма връщане назад. А от самото обучение, като обучение, нали, в годините, като се връщаш назад, коя част така е била най-трудната според теб? За теб коя е била най-трудната реално? Имало ли е нещо, Цялото което те... обучение беше така да кажем трудно, не ми е било лесно. В началото така въвеждащите дисциплини са по-леки, вече като започне работата с пациентите и повече документация и повече случаи, които трябва да извършим и документираме, вече там е по-сложно, по-трудно. Имало ли нещо, което си запомнила така от първите пациенти, притеснения, вълнения, нещо, което ти е останало до ден днешен като спомен? Конкретно нещо не бих казала, че не оставило така много траен спомен. Може би най-трудно е било с децата пациенти. Според мен и до днес е трудно с децата пациенти. Да. Всъщност те са много така естествени, веднага реагират, плачат, най-вероятно дърпат търпение бързо и трябва да си по-търпелив, благоразположен към тях, за да може да се получат нещата. Въпреки всичко ти имаш доста деца пациенти, съм забелязала. Явно подходът ти е правилен към тях, защото децата ти имат доверие. Наистина нещо, което забелязала съм аз от личен опит, че рядко се случва. Те децата са си искрени и ако нямат доверие на някой, си го показват веднага, така че явно ти имат доверие. Така и в годините се случи да имам доста деца пациенти, така един голям кръг от деца. Просто защото родителите си предават едни на други опита и ме препоръчват като зъболекар, така че повече от половината ми пациенти са деца. Всъщност тях е много миличко понякога, защото те колкото и да страдат понякога на стола, накрая си тръгват с усмивка, има подаръци, понякога ми рисуват различни картини или ми носят и те малки подаръци, като вчера едно детенце ми донесе ключодържател с зъбче. За 8 март ми беше подарил мартеница пак с ключодържателче, на което пише доктор Доганова. И така става ми много приятно, когато и на мен ми обръщат така специално внимание. Всъщност ти спомена, но кабинетът ти предразполага така децата. Имат едно телевизорче, на което се забавляват да гледат детски филмчета, каквото поискат, това им се пуска там. Така че те, според мен, по тая причина така бързо се отпускат и нали, самото вдъхване на доверие от твоя страна съвсем ги предразполага и може би за това. А с по-възрастните пациенти имаш ли някакви такива по-специални случаи, които по-възрастните също влизат със страх в кабинета. Като мен. Една голяма част си казват, че се страхуват, че искат упойка веднага, но когато се прегледаме и се успокоят, че няма нищо страшно в прегледа и в нещата, които ще се случат, не са толкова притеснителни, мисля, че и те се отпускат и
Случвало се да заспиват някои Да от тях. заспиват, да. Да. Да заспиват на стола. Случва се деца да заспиват също на стола. Представи си колко им е било приятно, значи. Да, понякога у нас също като има по-тиха музика и е... Да, предразполага за... приятно. Всъщност има ли нещо, което хората, нещо, което не виждат и не разбират за зъболекарската професия, нещо по-специфично, което така от кухнята, да кажем, на тази професия, нали, което може да посъветваш хората, например, нали, да не правят, дали са на зъболекар, дали за записването на часове? Би трябвало хората да знаят, че графика обикновено е доста натоварен и ако имат възможност, нека да си записват по-рано часове и освен това да не чакат последния момент, когато нещо ги заболи, да ходят на зъболекар. Най-добре е да се ходи профилактично, да се извършат всички необходими прегледи, манипулации и само веднъж или два пъти в годината на преглед. Мисля, че е напълно достатъчно след това. Така че не е натоварващо нито за пациента, нито за зъболекаря, когато всичко е наред и няма извънредни ситуации, болки и нещо, за което трябва да се реагира по-бързо. Всъщност, основното, което е, че просто трябва профилактично да си ходим на прегледи, да си извършим необходимите манипулации, смяна на пломби, почистване на кариеси, почистване на зъбен камък и всичко, което трябва да се направи всяка година. Да, на време, за да... Да, на време. Не стане олеле после и да има сърдити. Да, да пропускаме 10 или 15 години посещенията и да искаме после всичко да се случи бързо. Да избухнеш в смях по време на работа. Имало е, да. На педала имам копче, с което спирам водата от инструментите, с които почиствам. Спирам и пускам водата, обаче това копче понякога е близо до друго копче, което връща стола в предна позиция, пуска водата седно, или? Да, изправяте седнал, пуска водата в плювалника и в чашката едновременно. Има отделно отворче, през което се сипа вода в чашка. И една пациентка си беше натрупала салфетки на мястото, където стои чашката, в принцип. При което, без да искам, натискам грешното копче, вместо да спра водата от инструментите, връщам стола в начална позиция, почва да пръска вода право в лицето ѝ и да я изправя едновременно. Пациентите по топойка обикновено не могат да плюят много целенасочено. И се е случвало да ми наплюят стената с кръв. Как я чистиш? Латекс е силиконно, слава богу, и се измива. Но съм се замислила за някакъв параван. Или вече ги предупреждавам, плюйте много внимателно. Плюйте си в ръцете. Плюйте целенасочено в плювалника, не по стената. Добре, как може това направо не си го представям, колкото и да ти тече там лигата и да ти е твърдена устата. Усещат горната и долната устна и може би не могат да се концентрират. Не им се сърдя, но... Добре, пооформихме тези нокътчета, които ще останат. Тези ще ги изградим, това е ясно. Този също ще го изграждаме. Ето, те работните на дясната ръка са най-ощетени.
И сега ми се ще да ми разкажеш, да ми кажеш, понеже всички, нали, сме имали или имаме така някакви проблеми с зъбите. Каква е правилната грижа за зъбите? В смисъл нещо, което всеки, нали, е редно вкъщи да прави, за да ги поддържа правилно. Според мен в къщи най-важното е да не пропускаме вечерното почистване на зъбите. Защото често сме изморени или заспиваме или ни домързява, но това е нещо, което не трябва да пропускаме. Вечерното почистване, защото плаката остава за цяла нощ и освен, че се натрупва като зъбен камък, причинява и кариеси. Всъщност тези допълнителни неща, които масово, нали, ползваме, като конци за зъби, като специални четки, те са бонус към правилната грижа, предполагам. Да, и трябва да не ги пропускаме и вечер между зъбното почистване, с четки, с конци, с зъбен душ. Вечер е задължително, за да се радваме на здрави зъби и да си спестим, както казваше един актьор, да си спестим много болка за в бъдеще и пари, които ще изхарчим за здравето. Всъщност ти каква четка за зъби препоръчваш? Ние имаме закупени сигурно много видове четки и електрически, нали, и обикновени. В крайна сметка, като по-удобен вариант, винаги си ползваме, нали, вкъщи, ползваме обикновените, но какво би посъветвал, електрическите, нали, четки или обикновените, като тип косъмче, какво е важно да гледаме при избора на четка? При избора на четка, ако за пациента е по-удобно да е ръчна четка и се справя добре с почистването, нека ползва ръчната си четка. Ако му е по-лесно с електрическа, нека премине към нея. И фирмите по принцип дават по-голям процент на почистени повърхности с електрическите четки. Аз харесвам повече и съм привърженик на трептящите четки с трептящи глави, повече отколкото въртящата се глава. Всъщност при нея движението е вибриращо. Точно, да, вибриращо, а не главата, която... Да. И тя харесвам повече и препоръчвам повече. Косъмчетата трябва да са меки. В повечето случаи препоръчвам меки косъмчета, защото с по-твърдите пациентите или нараняват венците си, или могат да увредят емайла си, когато прекаляват с натискането и когато не четкат по правилния начин. Например, хоризонтално, а не вертикално като движение. То не е масово, реално правим точно това движение. Но това не е правилното движение. Трябва да е или вертикално, или кръгообразно, но хоризонталното движение не е. Всъщност то не почиства реално правилно. Да, и може да нарани също венците, може да нарани горния слой на емайла, да се получат вдлъбнатини. Трябва да внимаваме също с това. Значи може би масово не почистваме правилно зъбите си. Да, или бързаме просто. Да. Всъщност да, защото аз реално го знам, това нещо си ми го казвала не веднъж и въпреки всичко в бързината наистина по-лесното движение не е правилното. Каква е разликата между зъбния душ и тези конците за зъби, които реално те една и съща част ли почистват или има разлика в самото почистване на... Те почистват междузъбните пространства. Разликата е, че междузъбните четки са с различни размери. Трябва да е с подходящ размер, за да почиства добре междузъбните пространства.
при зъбния душ той е водна струя под налягане и си почиства достатъчно добре всякакви междузъбни пространства. И при пациенти с пародонтални проблеми се отразява изключително добре за здравето. Почиства в този случай по-добре от четките и конците. Да. А всъщност колко всеки път ли можем да ги почистваме с зъбния душ, да речем, нали, както е всяка вечер, измиваме ги с зъбния душ? Сутрин и вечер. Не е проблем, няма да създаде някакви допълнителни нещо? Не, няма как да увреди по някакъв начин, освен ако не се използва правилно. Ако е насочен под неправилен ъгъл, тогава може храната вместо да се почисти от междузъбните пространства, да влезе по-надълбоко в венците и да предизвика възпаление. Затова се дават инструкции на пациента и всъщност трябва да го прави пред огледал. Да, повечето марки, предполагам, си идват с инструкции, като нали, за поставяне правилно на самия уред. Друго, което искам да те попитам е за избелването в домашни условия. Масово виждаме, нали, в интернет се продават някакви такива по-специфични пасти за зъби, едни лентички, които се въртят, реклами. Какво мислиш за избелването в домашни условия? Тези продукти, които не се предлагат от зъболекар, не е ясно дали имат ефикасност и дали са безвредни и какво съдържат точно. Вчера един пациент ми показваше клипчета с някакъв лилав гел, който се нанася върху зъбите. Пак реклама и остават по-бели, но след като се измие този лилав гел от зъбите, не виждаме дали стават по-бели. Вижда се само нанасянето на лилав гел. Няма последващо. Дали е постигнат някакъв резултат, не е много ясно. Да. Така че аз не съм привърженик на такива реклами, които не е ясно. Които са от някакви любители. Да. Иначе в домашни условия може да се случи избелването, но то става с система, която зъболекарите предлагат и която е ясно какво съдържа и как се използва. И се получава много добър резултат с домашно избелване. С кабинетно също се постига много добър резултат. Там също контролираме нещата в кабинета. Там има ли болка? Понеже аз преди време идвах на избелване при теб и реално нямаше болка. Болката беше еднократна, но беше много силна. В смисъл... След процедурата? Не беше по време на процедурата, но беше като все едно рязко, като прерязване, но еднократно. И всъщност това беше последната ми процедура. Ние направихме, мисля, че 2 или 3. И реално ме заболя малко преди да... Лампа имаше включена, ако не се лъжа. И ние тогава го спряхме реално, нали, защото ме заболя, но то спря много бързо. Всъщност това се получава от чувствителността на зъбите, на самия пациент или... Получава се понякога такава чувствителност или по време на процедурата може да има известна чувствителност, която преминава. Или след това също са ми съобщавали, след като приключи процедурата същия ден, известна болка или чувствителност към кисели храни. Да. И много студени, много горещи, но това е само същия ден и е преходно, така че не трябва да притеснява пациентите. А каква е трайността след избелване? Има ли период, в който... Даваме гаранция. Гаранция, да, по-скоро, нали, дали зависи от самия пациент и от неговия, как да кажа, естествен цвят на зъбите или има други методи, които могат да удължат, да кажем, трайността? Домашната система за избелване, която
аз ползвам най-често. Дава 2 години гаранция на резултата. Естествено, това зависи и от хранителния режим на пациента. Ако употребява много оцветяващи храни и напитки, като кафе, кола, черен шоколад, куркума, червено вино, всичките се предизвикват оцветявания, макар и по-повърхностни, но оцветявания на зъбите. И естествено всеки си има заложен цвят на зъбите, който понякога не може да избягаме прекалено много от него. Да. В случая мисля, че при мен беше точно така. Имаше един праг, който достигнахме с тези няколко процедури. И това е максималният резултат. Да. Не може да искаме да станат чисто бели като лист, но естествено изглеждат по-освежени и когато пациента реши отново да поднови резултата си, пак не е проблем. Да. Добре. Сега ще преминем към поставянето на формички, за да можем да изградим тези нокътчета, които са счупени. Междувременно, кажи ми нещо любопитно. Масово хората са пушачи. Има много. Можеш ли да разбереш само по зъбите, по вида, нали, на зъбите, дали един човек е пушач или не? Разбира ли се това нещо? Може ли да... В някои случаи може да се разбере по оцветяванията. В други случаи не може да се разбере, особено на пушачите на електронни устройства. Там има по-малко оцветявания и няма този характерен дъх от традиционната цигара. Всъщност те не са по-малко вредни, доколкото така съм чувала. Не съм пушач, не знам нали, точните, но реално не са по-малко вредни. Пак влияят и на зъбите най-вероятно, както и цигарите, обикновените. Така че... какво мислиш за модата с тези фасети или се наричат? Сега масово нали, хората прибягват към тях, независимо дали зъбите са им... Ние сме го коментирали нали, с тебе в кабинета, когато съм била, но все пак мисля, ще нали, хората да го чуят от първо лице. Те са много хубаво нещо, когато пациента има нужда от тях, когато голяма част от предните му зъби са в неестетични пломби или са отцветени в резултат на лекарства или просто така са поникнали. Да. Или ако формата им не се харесва на пациента, формата, размерите. Мечката, всъщност аз междувременно искам да кажа какво използвам. Под гелчето, с което ще изградим, и сложих от класическата ни база, експрес базата ни, като подложка за повече здравина, тъй като точно тези пръстчета работните са най-винаги, както казахме, ощетени. И сега ще сложим формичката. И така, освен пушачите, кажи ми за тази мода с фасетите, с тези изкуствените зъби, така ли се нарича? Която е така много нашумяла. Масово хората си правят процедури, дори извън България ходят, доколкото нали, съм чувала. Аз реално знам твоето мнение, тъй като сме си говорили нали, по повод моите зъби, но кажи все пак за така аудиторията какво е твоето мнение? Фасетите са много хубаво нещо, когато има нужда от тях. Например, когато пациентът е с много
тъмен е цвета на зъбите, има големи обтурации т.е. пломби на предните зъби и не е естетично. Така че фасетите и, например, директния бондинг е много, много удачен в случая, когато не харесва размерите и формата на зъбите си също и трябва да се оправят някои дефекти. За всеки случай, в който се налага, аз съм за фасетите. Може би има случаи, в които пациентите нямат нужда, но понеже е модерно, мисля, че трябва да си го направят. Тогава... Всъщност, не избягват ли, само секунда, трябва да поставиш ръката във въздуха, да не се подпира. Да. Всъщност те по този начин не се ли опитват да избягат от това, нали, ходенето на зъболекар, кариеси, нали, болки евентуално? Това ли е причината, която... Или по-скоро просто защото е модерно? По-скоро защото е модерно. В тези случаи, в които няма някакъв проблем, мисля, че се прави, защото е модерно да имаме много бели зъби. В случаите, в които има проблеми, наистина ще стане по-добре и се налага да се направи, категорично съм за. Да. Но когато не се налага и трябва да нарушим целостта на чисто здрави зъби, просто заради модата, мисля, не че е необходимо. Да. Да. Какво ще ми кажеш за бременността и зъбите? Аз помня преди години, когато с първото ми дете бях бременна, че имаше така, не знам, лекарката, някой ме е посъветвал всички зъби да бъдат оправени преди раждането. Това така ли е? Всъщност има ли някаква причина за това нещо или просто някакво суеверие или не знам и аз, но помня, че много беше належащо да се оправят, докато даже в по-така не напреднала бременност. Не знам защо така. Има ли такова нещо? Най-добре е преди да забремене жената да е направила всичко, което е необходимо за здравето на зъбите си, всички пломби, които се налагат да се подменят, всички кариеси, почистване на зъбен камък, всичко да е извършено, за да не се наложи по време на бременността да се слагат упойки. И замени. И да се правят манипулации, които не са чак толкова полезни за плода. Всъщност, ако вече, да речем, жената е забременяла, защото някой път не е планирана бременността, нали, да кажем. Да. Ако вече е забременяла, кога се препоръчва да се извършват, да речем, по-тежки манипулации? В по-ранните месеци или по-късно по време? В по-късните месеци, със сигурност 3 месеца от началото на бременността, не се препоръчва и при всички случаи избягваме поставянето на упойки. Всъщност помня, че тогава при направата на моите зъби по това време не ползвахме упойки, нещо, което беше много шокиращо за мене, защото аз винаги те карам да слагаме упойка, дори за най-елементарните процедури, така че сега си спомням, че наистина беше... Може да се сложи, но не е препоръчително. Както не е препоръчително много и при кърмещите жени, защото е необходимо да мине час и половина-два за отделянето на упойката от майчения организъм. Затова нека жените, които планират да забременеят, да се погрижат за зъбите си преди това, така че всичко да е наред и да няма
Да, по-критични моменти. особено ако имат, да речем, нездрави зъби, нали си знаят, че са... Да, ако имат зъби, които трябва да се извадят, ако имат зъби за лечение, а, трябва да се, които трябва да се а, санират, нека го направят преди това. Да. Добре, захарта ли е според теб най-големия враг на зъбите? Защото масово, особено дечицата, ядат сладки неща. Големите също. Аз лично не съм фен, нали, на сладките неща, но реално много от нас така обичат сладко. Слагай тази ръка. Всъщност захарта ли е най-големия враг на зъбите или... Захарта е един от големите врагове, особено детските зъби. Страшно бързо се развалят от близалки, желирани бомбони, дъвчащи бомбони, сокове. Много бързо. Затова предупреждавам и родителите да внимават какво пазаруват за децата си, да предупреждават и те, бабите и дядовците, защото те, за да угодят на децата, нали, справят с любов, но се пазаруват много сладки неща, много паковани храни, чипсове, снаксове, които не само за Всъщност зъбите те не всички са полезни. съдържат захар, нали? Може би, освен хората, които, нали, наистина се интересуват, аз понякога така малко се даже вманячавам и чета повече, отколкото трябва самите етикети. Всъщност много, да не кажа 90% от продуктите, особено пакетираните, те съдържат захар, независимо дали са солени или... Да, съдържат повече въглехидрати и освен това са доста лепкави и остават дълго време по повърхността на зъбите. Освен ако не си ги почистим веднага след хранене. Но това не се случва, особено при децата. При децата е по... Не се почистват веднага след хранене. Даже ако са вече в такъв период, в който майката няма така, да речем, нали, в по-ранните тинейджърски години, особено, нали, не са съвсем бебета, да кажем, ако майката няма съвсем постоянен контрол, най-вероятно ще ги примързи и няма да ги измият, даже и, както каза, и преди лягане, и след хранене пък въобще. Така че трябва да се наблюдават тия неща от родителите. И ако на може време, родителите да са настоятелни и категорични в това нещо, да не се пропуска вечерното почистване. Така. Добре, сега минути за реклама, тъй като реших да използвам базата с фибростъкло като основен продукт за твоите ръце. Всъщност моята е свършила и последните опаковки, които ми пристигнаха, те са тип refill. Ето по този начин отваряме, тя е по-голяма разфасовка от шишенцето и ще заместим празната опаковка, ще я напълним с така. Сега ще сложим гелче на този нокът, тъй като имахме малко технически проблем с лампата. Сега ще му поставим отново на него гелче да го изградим. Кажи ми как се справяш с дечица, които отказват да съдействат, изпадат в истерии, не желаят да сядат на стола, нали? Имало ли с такива случаи? Има такива случаи и изисква търпение. Понякога моля родителите да присъстват в кабинета, за да е спокойно детето, да знае, че всичко се случва под надзора на мама или тати. И така, че да се отпусне и да може да работим. Понякога изисква повече време, 1-2 посещения, докато детето се довери. Или
понякога може да не се случат нещата и детето да реши, че не съм неговия зъболекар. Добре, а какво правят реално родителите, когато наистина детето отказва всеки зъболекар? В случая имахме такъв казус, лично ние. Тя отказваше да изобщо, при който и да било зъболекар, изобщо да си отвори устата, сяда на стола и седи с затворена уста. И проблема не е в зъболекара, проблема не е от това, че не съм до нея, да речем. Проблема е, че просто тя не иска да си отвори устата и до там. В случая прибягвате ли до тези методи с пълна опойка за манипулациите или те по-скоро са много краен вариант? За мен те трябва да са краен последен вариант и най-вече при деца, при които не може да се осъществи никакъв контрол и например деца с проблеми. Които имат много вече развалени зъби. Освен много, а и неконтактни деца, които не могат да осъзнаят проблема си. Мисля, че при почти всички деца е възможно с обсъждане на проблемите и с това, че трябва да разберат, че се ходи на зъболекар и трябва да се лекуват зъбите. Мисля, че може да се постигне. Всъщност при нас реално проблема беше, ние го обсъждахме това ежесекундно сигурно и в крайна сметка стигнахме до решение на проблема. Тя накрая реши, че ще съдейства, ще си отвори устата, ще направиме зъбчетата, които са развалени. Споделям го, защото много родители може би ще се припознаят в ситуацията. Тя беше всъщност тя дойде при теб един път на профилактичен преглед, беше много така настроена позитивно, нямаше никакви проблеми. Да, дори не помня нещо да е заболяло или да е имала някакъв проблем тогава. И при следващия път, в който аз започнах да забелязвам, че зъбчетата се развалят, дойдохме при теб. Тя категорично отказваше да отвори устата, за да съдейства да се направят зъбчетата. И така няколко пъти ние се разкарвахме реално без да свършим никаква работа. В случая губим твоето време. Това не се препоръчва, казвам го и като човек, който работи под график, не само за нас важи, за зъболекари, за всеки, който работи под график, не е приятно да се губи времето на специалиста. Изключвам това, че сме близки и ти беше супер търпелива и угодиш на всички капризи там и желания, които имаше. То не бяха мечета, не беше мама, не беше тати, не беше какво ли не. Но реално тя след ходене дори при други зъболекари, защото мислехме по едно време, че просто тя те чувства по-близка и оттам идва причината да не иска да се така лигави, да кажем. Ходихме и при други зъболекари, реално беше с абсолютно същата ситуация и там. В крайна сметка с много разговори, с много обяснения стигнахме до консенсус, че тия зъбчета трябва да се оправят. Не знам как се случи, честно казано, дали беше защото тя си поотрасна и започна да разбира, дали защото болките й станаха по-силни, не мога да кажа, но реално последните пъти наистина имаше резултати и се оправиха нещата. Така че според мен това е търпение от страна на родителите, защото пък аз категорично не исках да се слага опойка, за да се направят така всички наведнъж развалени зъбчета. Така че може би решението е упорство, настояване, но с
Не с натиск, защото с натиск не се получава. Пробвали сме как ли не е с теб, ти помниш, знаеш, с натиск категорично не се получава, даже по-скоро обратния ефект има. И аз мисля, че трябва с повече търпение и спокойствие да се подходи, а и самото дете, когато има болни зъбчета и усети болката от това, мисля, че тогава осъзнава, че се налага със сигурност да се лекува. Да. И е по-добре, отколкото дни или седмици или месец да търпи болки. Да. Значи с две думи, търпение му е майката и разговори. Много разговори нали, с детето, независимо на каква възраст е. Нали, в случая тя не беше нали, съвсем на много крехка възраст, но колкото и да е малко детето, разговорите и обясненията и личния пример за децата са супер важни. Се радвам, че ние успяхме да приключим нали, с този казус още преди да са започнали да падат зъбчетата, реално да ги сменя. Надявам се, че няма да има проблеми вече с новите постоянните зъбчета, но все пак това си е и генетика до някъде. Така че търпение за всички родители, които имат такива дечица, които са по-трудни. Да кажем, трудни, да. Кажи ми, имаш ли някоя манипулация, която я правиш, в смисъл, която ти е любима, която я правиш без проблем, пациентите не се чувстват притеснени от нея? Мисля, че няма такава манипулация. Може би най-спокойно се чувстват, когато правим естетични процедури, като избелване, полиране на зъбите, почистването на зъбен камък. В някои случаи може да е да е по-неприятно като усещане за някои пациенти, но за други е пък приятно и след това даже споделя, че не искат и да хапват храна, защото се усещат много чисти и гладки. Да, то е така, да. И избелването също е много приятна процедура, защото пациентът си почива около 1 час на стол. Там реално няма болка, която много, много рядко се получава болка по време на избелването и мисля, че след това пациента пък е много доволен, като си види резултата. Да, там вече го има и този момент, нали, че чисто естетически се усеща така красив, по-приятно и със сигурност са по-доволни. Да. Сега имала ли си някой така странен случай в твоята практика? Нещо, което така да кажем те е шокирало като случай или като пациент по-скоро или поведение, да знам. Често се случва, всеки ден се случва някой пациент да влиза с притеснение в кабинета и да казва, че не харесва зъболекари. Това съм аз. Това съм аз. Но това е съвсем редовно. Аз вече почти не обръщам внимание, когато ви кажа, че не харесва зъболекари. Свикнала си, че те мразят. Има ли хора, които много дълги години идвали са при теб и да речем, нали, ти споделят, че много дълги години, над 10 години, примерно, не са посещавали зъболекар? Да, случва се често. Често даже? Често се случва, да, пациента да не е ходил с години на зъболекар и да са се натрупали повече проблеми. Хубавото е, че голяма част от тях са постоянни в решението си да оправят всичките си проблеми и накрая се виждаме само за профилактика.
Всъщност това не е ли така едно много грешно, то не е мислене, по-скоро някакъв навик, да речем хората да намират пари и време за много други неща, които не са толкова важни в ежедневието им, а за важните неща, нали, като лекар, да речем, дали профилактично, дали примерно нещо малко, ако те е заболяло и е, нали, приключила болката, нали, айде ден да мине, друг да дойде, нали, няма сега да отида на заболекар в случая или... в същото време да намира пари и време за други процедури, за други неща, които... Не са толкова важни. Да, това реално, наистина, най-вероятно е част от твоята практика и нещо, което аз също го забелязвам в хората. Според мен е грешно, даже не според мен, си е грешно. Всички ние аз самата много пъти съм си правила процедури, които реално не са толкова належащи, колкото, нали, да отида на заболекар да си оправя, да речем, кариес или зъб, който чака, да речем, от месеци да се оправи. Но в случая предпочиташ да направиш нещо друго. Каква е според те причината? Със сигурност не е финансова, защото пък ти намираш, нали, финанси за други неща. Така че хората имат избор. Понякога Страх ли е? Причината е просто мисленето, че трябва да ходим, когато нещо ни заболи. Щом не ни боли, няма проблеми, няма нужда да ходим. Да. Но това не трябва да е така. Трябва да ходим профилактично, защото когато ни заболи, понякога е късно. И става по-сложно като лечение, по-скъпо, повече време отнема. Най-добре е нещата да се свършат, когато са в началото, когато са малки, като кариеси, например, а не да чакаме да стане един голям кариес за лечение. Който вече има и болка. Да. Да не чакаме да ни заболи. Декорацията ни е почти готова и нещо, което отново да те върна на зъбите и на хората и на навиците. Ако трябваше да избираш между, да речем, шоколад и кафе, кое е по-вредно за зъбите? Шоколада е по-вреден. Ако може да го изключим изобщо от нашата диета, да. Но от кафе не бих се... Добре, а тези сега, които са така, да речем, модерни, да кажем, стевия, заместителите на захарта, реално те повлияват ли на зъбите по същия начин или имат така щадящи, да речем, ефект? Те не влияят по същия начин като захарта. Даже ксилитола като подсладител се използва в някои дъвки и те са полезни за зъбите. Да. Така че подсладителите не са така вредни. Всъщност, за зъбите. Ако искаме да угодим на децата си, както преди малко си говорихме, вариантът е просто да наблюдаваме съставките и да им взимаме с по-изчистени, да речем, от съставки. В случая захарта. Да. Захарта е най-вредна за зъбите. И ако поискат нещо сладко и ако е възможно да го заменим с дъвки без захар, например. Наистина ли дъвките, защото аз много пъти така купувам на моите деца нещо, което е, да речем, без захар и реално те ми казват: мамо, то си е толкова сладко, колкото и другото. Наистина ли са без захар, както се описва на етикетите, или има заместител реално на захарта? Има заместител, който не е вреден за зъбите. Освен това, дъвките стимулират и образуването на слюнка, така че след хранене те са полезни да се самопочисти устната кухина. И
Не трябва да се прекалява, не е непрекъснато да дъвчем дъвки, но когато има възможност на децата, по-добре да заменим близалката и желираните бомбони с едно пакетче дъвки. Без захар. Това е уточнението. Без захар. Всъщност ние поставихме като основа ето това телесно лакче и сега ще направим една декорацийка като преливка с едно розовко с брокатчета. Ти обичаш по-шарените маникюри, противно на професията, която упражняваш. Обичаш цветните маникюри. Нещо, което ми е любопитно на мен, ако не беше станала зъболекар, какво мислиш, че щеше да работиш? Не знам дали щях да го работя, но винаги ми се е искало, например, да съм певица, но няма как да се случи, защото нямам талант за това. Или да съм пътешественик. Да пътувам в различни страни, на различни континенти. Може да пиша истории за местата, където посещавам. И да се срещам с различни хора. Мисля, че това много обогатява, ако сменяш обстановката. Да. Всъщност, ние си говорим, нали, какво би... слагай ги сега така един по един ще ги... ние си говорим какво би работил, но това реално замислява ли си се, че е, да кажем, едно хоби, в смисъл, да речем, че го приемаш, нали, като хоби, като нещо, което ти е приятно да правиш и би правила и си мислиш, че, нали, би ти било приятно, но всъщност, когато превърнеш хобито си в професия, не се ли получава едно напрежение, което вече изключва това, нали, че то е твое хоби и че ти е приятно. Започваш да мислиш на това нещо, което правиш като част от някакъв бизнес или работа и реално не се ли получава така, че то вече не ти е толкова приятно да го правиш като... И се губи удоволствието от това развлечение. Може и да има такъв момент. Но ако това нещо ти харесва, мисля, че желанието ти няма да се загуби. Просто понякога, както във всяка професия, може да си по-претоварен, но то, ако ти харесва, няма да се откажеш. Няма да се откажеш от него и ще го правиш с желание, колкото и да те натоварва. Да, всъщност пак стигаме до това, че реално твоята професия също е една от така доста натоварващите. В смисъл, лекарската професия е доста, поне според мен, аз така като не само зъболекари, и други лекари, които, нали, съм се сблъсквала от личен опит и, нали, и съм си говорила, нали, с хора, с пациенти, които се занимават. Натоварващо е много, но реално, когато имаш удовлетворение, когато това, което правиш, нали, ти е окей, не те натоварва по никакъв начин, удовлетворението, което виждаш в хората, някак си те държи, не те напряга толкова, че да искаш да си кажеш, нали, айде край, нали, стига толкова, дадох каквото можах и, нали, отказвам се. Да, не всеки ден може да се случи, но когато ти се случи, в дните, в които ти се случва, си казваш, че ти си се справил добре и си всъщност това е твоята работа. Що има дори един доволен. Да. А как разтоварваш след напрегнат ден? Имаш ли си някакви ритуалчета, които така да си направила във времето, в годините? Нямам ритуалчета. Винаги ми се е искало да ходя на танци, ако има възможност. И обаче това няма как да се случи сега. Но във времето напред, ако има възможност, бих разтоварвала с танци. Вече през почивните дни често пътувам на някъде
извън София, дори за един ден на разходка. Пак е разтоварващо, ако има възможност и за повече дни, още по-добре. Но при всяка възможност гледам да съм някъде на различно място, так по този начин си почивам, като се разнообразяваш малко от стреса, да кажем. Всъщност аз искам да те върна години назад. Ти беше много така години, как се казва, то не тренираше, ходеше на уроци по пиано. Да. Даже съм била на твои концерти няколко пъти. Мислила ли си то всъщност професионално няма как да се върнеш, но мислила ли си в тази насока, чисто като отърваване така от ежедневието, нещо, което... Да се разнообразявам със свирене? Може би, да. Въпросът е, че аз се разделих с пианото. Физически то не е при мен. Да. И затова прекъснах и със свиренето. Но докато свирех беше ми много приятно и успокояваше се. Успокояваше, да. Честно казано и аз, когато докато свиреше още и си беше, нали, пианото при теб, много често съм те карала и свири ми нещо. Аз лично много харесвам пианото, даже много ми се иска да имаме така в семейството някой, който дали ще е пиано, дали някой друг инструмент, някакси наистина успокояващо и за слушателите, и за в случая, нали, и за теб казваш, че е разтоварващо. Ти имаш две дечица, но те нямат наклонности към инструменти, свирене. За сега нямат наклонности. По-малкото ми детенце е в училище, което учат и хореография, народни танци. И за сега тя с танци се занимава. Всъщност тя има интерес към танците. Да. Към някакви музикални инструменти за момента не са проявили интерес и то трябва да е вътрешно желание, защото на сила няма да се получат нещата. Трябва вътрешно да искаш да се занимаваш. Да си го усетят, да. Точно така е, да. Поставихме олио за кожички на ръцете след процедурата, за да се хидратира кожата. Нещо, което аз препоръчвам, ти ни препоръча да избягваме захарта и да мием зъбите вечер, особено преди лягане. Аз препоръчвам мазането с крем всяка вечер, тъй като особено в нашите професии, когато се използва дезинфектанти и такива препарати, които ги изсушават кожата, е хубаво всяка вечер да имаме на нощното шкафче поне крем за ръце или олио за кутикули, нещо, което да хидратира. И така, значи, много ти благодаря за участието и че беше мой гост. Доктор Ценка Доганова, пак за зрителите, които аз в началото те представих. Пак ти благодаря, че беше мой гост и ще се виждаме с теб. И аз благодаря. Чао на всички!